20 декември. Сега точно датата ще сбъркам, но по средата на декември са прехвърлени пари от оперативна програма регионално развитие в сметките на АПИ около 56-60 милиона лева, от които 33 милиона ще бъдат за двата лота Русе Тетово, Тетово Коврат. Януари месец ще бъде подписан договор с изпълнителите и започва същинска, истинска работа по строителството на този път.